наши почитатели. За миг поспрете, усмивките сложете, звука усилете, в дома си ни приемете. Ще се радваме да ви гостуваме, заедно да потанцуваме, може и да попеем, после и да се посмеем. Веселбата започва сега. Вижте хорото на тези деца. Стани, Мимайчо, помеси до 12 тенурки, до 12 тенурки, Миги, Майчо, изпречи. Вярно, след това изпълнение вече сте на мнение, че без притеснение ще ни гласувате доверие. Благодарим! Продължаваме, но първо малко разяснение. Наречете го и пояснение. Ако щете и допълнение. Даже и уточнение. Следва песенно изпълнение, което без съмнение ще предизвика у вас вълнение. Вижте го и чакаме мнение. Чула, видяло, ерген за мома.
днешната фулклорна плетеница ще допълним с ръченица. Вниманието към екрана, молим! Точно за внимание често говорим. И сега ще ви подсетим. Зрението си отвоете. Слуха си отроете, душите си отворете. Тишина пазете и изпълнението оценете. Не избърче. А във всяко първо издание на предаването за новия месец, ние преминаваме през целия регламент на рубриката Загадка. И този път първо ще ви припомним стария въпрос. След това ще ви съобщим верния отговор. После ще продължим с имената на тримата наградени. Днес ще ви представим и новата загадка за април. Но най-напред да ви припомним старата от март. Кой от показаните пет празника е с подвижна дата спрямо Велик ден? Празник номер 1. Празникът на баба Марта. Празник номер 2. Младенци. Празникът на свети 40 мъченици. Празник номер 3. Първа пролет. Празник номер 4. Благовещение и Благовец. Празник номер 5. Лазаров ден. Видяхте загадката на изборче за месец март. Верният отговор е обичай номер 5 – Лазаров ден.
Празникът се отбелязва една седмица преди Великден. Винаги в събота, затова се нарича Лазарова събота. Тази година се пада на 23 април. Вижте кратък отказ от обичая лазаруване. Мамо, Лазар, ти те идва! Да, да, дойдат, дойдат, я ги чуш, че пеят. От кога ги чакаме, да, дойдат? Дой, Лазаре, Лазаре, що прибър за да дойдеш, ризата ми на руно, а другата на крусно, забърти се, Лазаре, да се въртят кошари с 500 овчици и с вакли ягнета, забърти се, да сте живи, да сте здрави, нашите пилци все по-ладки да са. Стая къща има мама и момче, хайде да им изпеем по една пясня. Хайде, хайде! Хайде първо на момчето. Коя да е Лазарю, наша снаха, наша снаха Лазарю, Маринчица, Маринчица Лазарю, Николчина, дойде да й дам дар. Давам хи една жълтица, да хи носи здраве и късмет. Нашата главеница най-хубава. И един кулак, който късне от Лазарския кулак, ще бъде здрав и жив през цялата година. Ще оздравя всичките желания. А на вас да пяхте толкова много и толкова хубаво. На всичките по една колачка. Дай. Ай, не закриска да води Лазаре и на нех една колачка. Тони да го опяваше. На всичките да толкова много се постарахте. Кой пестилка направи? Кой ти стимели ска? Дай на мене. Аз нямам. Ей, на тебе, на тебе. Друг. Кой няма? Кой няма? И ти? И аз. Ай, на тебе. Кой няма кулачка? На кого не съм дала? Аз я да изпеем една пясня на стопанката. Хайде, хайде! Изпееме. Драго наше проляте, проляте, девойчице, да излезем на лято, да се гора. А до година пак ден дойдете. Добре. Идат, Лазарки ти идат. Ай, я всички не кушат хубави. Какъв е хубави Лазарки има в нашата села? Има я. Бре, че много хубави. Идат.
Да, дойде. Хайде сега да разчупим хляба. Хайде. Кой ще го пее? Тонито. Здрава! Видяхте как се лазарува? Сега е време да зарадваме трима от нашите зрители, които през миналия месец отговориха вярно на загадката. Всеки от тримата скоро ще получи награда. Ще изпишем и ще кажем техните имена сега. Диви ли заверен отговор на загадката от месец март 2016 година ще получат Стоянка Стоева, град Ловеч, Маринела Петрова, град Ловеч, Марияна Илиева, град Брезник. Браво и честити награди на Стоянка, Маринела и Марияна. Останалите, не губете кураж и продължавайте да ни пишете. Продължавайте да ни се обаждате по телефона. Сега следва да ви представим новия въпрос за новия месец. Отново ще става дума за българските празници. От петте народни празника един е пролетен. Кой е той? Народен празник номер едно. Бъдни вечер. Народен празник номер 2 – Коледа. Народен празник номер 3 – Йорданов ден. Народен празник номер 4 – Иванов ден. Народен празник номер 5 – Великден.
Ако се досетихте кой е пролетния празник, обадете ни се или ни пишете. Отговорите си изпращате на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонът ни е 062 62 34 64. А имейлът ни е izvorchetoklomba@abv.bg. Получим ли от вас верен отговор? Това ви осигурява шанс за награда. Помнете, че все пак има крайен срок. Срокът е до края на април. Че своя път отъпка, но е време за раздяла, което означава, че сме на финала. Бъдете наши зрители и след 7 дни, когато отново ще бъдем така добри, да ви радваме с песни и танци народни, всичките хубави и всичките фулклорни. А сега... Чао, чао! Thank you.